Чакай да почнем да Здравейте, рекордваме. днес ще играем Animal Company с Одисей и Бобчо Ще VR. ходим към... И ще ходим към прокълнатата къща. В случай, това е най-странното име ever. Айде, взимай си фенерчето. И сега при кое отивахме? Добре, тук много внимавай, защото това е тайфун и иска да те изяде. Той е много гладен. Много това е гладен. някаква- Винаги иска да те изяде. Ама това е някакво гигантско пиле, което ходи и кълве като опило не, това бърз са- гарден. Не, пилето. Пилето ти е най-малкият проблем тук. Това са младенцата, те не те гонят, те се плашат от тебе. Снимай. Ти ги плашиш. Да. Давай. Тайфун не знам къде е, натам сме. Добре, тук не свети, защото има един ангор, който ако те види да свети, ще те подгони. Добре, Ще значи, те изяде. сега разбирам, тук е тъмно и просто не чалендж е да не светим. Не свети. Тук има тайфун, да знаете. Добре, Добре. ако кликна без да искам бей светна, не е мой проблем. Този мой Това проблем е е red да light, казвам green light. Това е red light, green light. Като свети Red light. червено не мърдаш, ако... но кона коце тире сабдита. Чайте, че Миран! тук. Стой! Не мърдай! Супер, пусна ни. Ето на тук сме. Не мърдай! Стидай! Не! Изядоха ме! Не! Оф! Не! Сега защо започваме от началото? В случая VR и... това и... как беше Тобат for you VR? Те ми помогнаха. Добре. Сега те къде са? Ехо! Анди, помниш ли пътя? Мисля, че го помнех, значи... Говориш по радиото, като си доближиш лявата ръка към устата. Чуваш ли ме? Ехо! Така се говори по радиото. Помниш ли пътя? Не го... сетих се, спокойно. Отивам при Red Light, Green Light частта. Не. Ехо, чуваш ли ме? Ехо! Ехо! Има някакъв дебелак пред мене и не мога го премина. Оф, ще мога да свържа с тях. Те доста яка игра са избрали, ама аз съм още нуп. Къде си, Ани? Тука съм при ония дебелака, сега се опитам да го мина. Също и с онея птици. Сега търся Red Light, Green Light. Не мога намеря... Не, дебелака. Защото дебелака е там. Добре. Тук ли си? Ето та! Да. Идвай! Добре, съжалявам, че умрях, ама ти беше много бърз и се опитах Няма да те нищо. подгоня, вместо да спра. Значи не спираш нищо, защото ако свети червено до тебе, не мърдаш. Внимавай, че тук е ангора, той обича да хапва. Тайфун го чувам. Не, тайфун. Това ония дебелия ли е там? Ето, очите му се виждат. Просто отдалече са малко. Младенце. Добре, напомня, идвай на тука. Ето. Стой! Стой! Беби! Добре, ето ти ги нещата. Вземи си ги, виж. Не свети. Тук не свети. Просто не си дръж пръстите, пръста на бутоните. Опа! Не дей. Просто го не е хвана добра идея, край. брат. Оле, ангори, той е тук. Идвайте вътре. Това е тази база. Така. Сега ще разбереш. Млада Сигма. Ето,
като го чуваш това дишане, не светиш, защото това е наличка. Има ли джъмпскер? Да, тя има, само тя има. Другите нямат. Чай малко светиш. Не. Не, да, вратата е много бъгава. Млада Внимавайте Сигма. с вратите. Ма не! Не! Ехо! Анди, жив ли си? Идвай, Да, идвай. жив съм. Ето го, Анди. Видя ли? Намерих гън. Оди! Проблем. Не, Тук свети, дали не е, моля свети. да кажи ми, че е тук. Това лава ли е? Да тук минаваме ключа. ли? Не ходи там. Не, Добре. не. За нас глава! Не, там колектив! Знаете За ли, вас пускам има глава. фенера, няма да светя, въобще няма да светя. Глава. Леничка! Лена, ничка или как се казва? О, млада shit, Сигма. тук не влизам. млада Сигма. Анди, Няма тук нещо. не знам, брата му. Знаете ли, ако умра, видеото свърша, казвам ви. Тук е най-гадното място. Що светкаш? Защото иска да умрем. Не. Не, Глава, добре, не я барай на глава. Защото... Ключ! Ето ключ! Идвайте! Следвайте ме! вече никога няма да играе Animal Company. Глава! Не! Спри да светиш! Не, Лелата! Това е отключил. Ето тук сме! Стигнахме! Бързо, че тя ни гони! Знаете ли, следващия път няма да Стигайте играе долу. Animal Company, казвам ви. Това е Стигайте хорър долу. шмакъл, буквално. Тук, тя шмакъл вече е хорор. Да, имаше едно давай, чудовище, давай. къде Джеймън Кърли мислеше да е главата му, ама... Тук тя идва ли тука? Тук я няма, тук това е сърцето. Тук събираме едни специални кристали. А убива ли ни Да, нещо? внимавай, да. Не, нищо не ни убива тук. Единствено... Америка! Не! Щях да падна Виж, там, да. не падай, виж, ако се покажеш, ако се експознеш тук, ти взима демидж. О, Внимавай. шиш! Защо? Анди, без Одисей сме загубени. Какво, загубили ли сме вече? Ама той сега Няма като е да паднал, може да Оди, стане жив ли само. си? Там има един кристал. долу. Има Да кристал. падаме. Да, падайте! Чакай. Паднах вече. Ето те. Тук долу. Чакай, че тук имам някакво сърцебиене сега. Кристали, ти ли ги събираш сега? Да, аз ги събирам. Защото аз страницата 100% ще изпусна. Добре, тук вече няма зирока. Слизай при Оди. Скачаме ли? О, мага! Сега къде сме? Елате сега. Да си го Това взимаме е ли Лава това? Кейв, къстъм мапа в Gorilla Tag. Ела сега. Ела тук. Не пипай лавата, защото бие демидж. Сега тук. Приятели, някой може да ме изчака? Сега тук. Идваш и се хвърляш нагоре. Чакай, че чувам Одисей. Да, какво? Ти си там Някой ли? може да ме изчака? Аз те чакам на моста. Благодаря, Анди. А на моста като си скачаш нагоре и трябва да се телепортираш. Окей, ама не знам къде е Бобчовия. Не Бобчо, а Фасулчовия.
Чакай! Идвам! Стъкнах! Щях да умра, защото стъкнах, чакай. Добре. Той е тук. На теб трудно ли ти е това? Еми малко. Чуй ме, просто тук скачаш на това и после 1, 2, 3 и на... Аз е тук стъкнах. Къде си? Сега? Тук съм. Идвате ли? Идваме! Да. Добре сега. Натам. Сега къде? Там, ти каза, че нещо ни телепортира. И аз си изпуснах фенера там с Оди! Ние леличката. сега къде трябва да се качим? Какво? Къде трябва да се Ние качим? так сме пред едно Много ядро. Какво? Пред едно Пред едно ядро ядро сме. Как Пред едно видим горе? ядро. Скачайте нагоре към ядрото. Трябва да ви засмукне да сте на спална. Ето. Мънке! Не стана. Започвам от начало, като гледам. И при мен не са. Добре, аз минавам Скачате това. от моста от нагоре и трябва да се телепортирате. От моста? Да. Добре, вече. Към синьото ядро. Точно Как на да моста умра? трябва да скочим на посока на ядрото. Добре, Айде, засмукваме! Сега къде съм? Що ми се завива свят? Аз съм при някакво кръгче. долу. Америка! О, аз се самоубивам. Ела да видиш. Виж, това са фънки кристалите. Оф, не трябваше да го хващам. О! О, Аз се самоубих. виж, аз съм обратно. Това съм аз буквално. Те ме нарисуваха тука. Еми това беше клипчето. Ако искате, може да идем към Да. Сюрас. Абонирайте се на Одисей, Васулчо VR А, и на Андито Беги, канала VR, ни е- на всички канала български ни е- VR.